Благоевград днес празнува. Отбелязваме 109 години от освобождението на града и на Пиринска Македония. С богата празнична програма Благоевград отбеляза 109 години от освобождението на Горна Джумая и Пиринска Македония. Празничният ден започна с тържествен молебен, отслужен от негово високо превосвещенство, неврокопският митрополит Серафим. Да бъде твоята воля както на небето, така и на земята. Кметът на община Благоевград Илко Стоянов, областният управител Николай Шушков, председателят на Общински съвет Благоевград Радослав Тасков и общински съветници положиха цветя на паметната плоча на генерал Спас Георгиев и на паметника на майор Иван Павлович Орлински, намиращи се в двора на църквата Въведение Богородично. Тържествата по повод празника на Благоевград продължиха с издигане на националния флаг на Република България и ритуално полагане на цветя пред паметника на Георги Измирлиев Македончето. Пети октомври е символ на силата на българския дух, който въпреки мрачните години в българската история, въпреки чуждите владичества, въпреки неведнъж сумените надежди, винаги е оцелявал и е водил България напред. Ние трябва да се радваме и да празнуваме по достоинство. Аз много се радвам, че днеска по много от паметниците виждам дечица, които поднасят цветя. На всичките тези паметници и на хората, които са заслужили по един или друг начин за донасянето на свободата в нашия край. Благоевградчани помнят и тачат славната дата 5 октомври. Един голям празник, един светъл ден, една светла дата, когато преди 109 години Благоевград, бившата Горна Джумая, е била освободена от турско робство. Невероятно усещане, усещането, че си свободен. Особено по-възрастните хора не забравят тия хубави традиции. Младите хора би трябвало да се гордееме с такива празници. Програмата продължава с тържествен преглед на знамената и униформите на българската армия. Тържествената сесия на Общински съвет Благоевград ще се проведе в театър Никола Въпцаров, а на финала благоевградчани ще бъдат поздравени от творците на ансамбъл Пирин.